След регистрираните случаи в Подгорица и Буховци, в събота са взети 53 проби от медицински персонал и от контактни лица на двете заразени жени от населените места. 4 от тях се оказали положителни за коронавирус. Все на жени от село Подгорица. Не се налага да бъдат настанени в болницата, но са поставени под домашна карантина. Установи се за наша радост, че 43 теста, които направихме, ПСР теста на служители на МБАЛ Търговище, са отрицателни, което показва, че ние нямаме вътрешно болнична инфекция. Но за жалост се установи, че на 4 лица имаме с положителни ПСР тестове. И тези 4 са на контактни с болната от село Подгорица. Това ще рече, че ние имаме нови 4 случая на болни от COVID-19, които са от село Подгорица. Веднага предприехме мерки за локализиране на заболяването, като всички лица, които са имали допир и контакт с тези 4, вече им взимаме PCR, правим им PCR тестове. Отделно, благодарение на община Търговище, днес правим и дезинфекция на възловите места в селото, а това са кметството, 3 магазина има в селото, училището, детската градина, за да локализираме заболяването. Към момента в селото ще се вземат 15 теста, PCR теста, и ще бъдат днес изпратени в лабораторията, акредитираната лаборатория в град Варна. Така че надяваме се наистина това заболяване да си остане в селото и да локализираме нещата. Добрата новина е, че пробите на контактните лица на заразената жена от село Буховци са отрицателни. Предприели сме мерки към големите предприятия и фирми, които имат служители или работници от тези населени места, да ги карантинират и да прекратят тяхното извозване към Търговище, за да не разшириме заразата и в града. Продължаваме да следим ситуацията и правим всичко възможно да локализираме заболяването на територията на област Търговище. Заразените с COVID-19 в Търговище станаха 7 души, като активните случаи са 6, а мъж на 53 години от Поповското село Зараево почина на 19 май в болницата.